Айде, топ. Айде, да, продуктово. Много пъти ми се случва да ме предизвикват хората със следния въпрос. Не е ли много скъпо? Не е скъпо. Скъпо е това, което има тук. А това е моята история. Не малка. Хиляди изследвания. Най-различни диагнози. За всички, които не ме познават, аз съм Светослава Станчева, на 26 години, от град Благоевград. На 20 години ми сложиха една диагноза диабет тип 2. Всичко тръгна от просто нередовен цикъл, така да го кажем, нередовна менструация. Започнахме да ходим на доктор с малката ми сестра, тъй като тя имаше моя проблем. И оттам започнахме, нали, висока захар, трябва да пиеш това, трябва да пиеш онова, трябва да пиеш трето, тук в това отделение, тук в онова отделение. По едно време даже загубих себе си. Мислех, че живея в майчин дом, а не в къщи. Защото 10-ти етаж ми беше по-познат, отколкото вкъщи хола. Повече време изкарвах там, защото бях един опитен заек. Да направиме това, да направиме онова. Даже имах един тест, който съвсем наскоро се сетих за него. Тест с синактен. Много малко хора знаят какво е синактен. И аз самата не го знаех. Една ампула, която се прибира от чужбина. И то със специален документ. И това нещо се прави като пак теста с инсулина. Само, че не приемате глюкозата след първото взимане на кръв, ами ви вкарват едно вещество в кръвта и според зависи как това вещество ще подейства във вашата кръв и как ще го усвоите, излиза следващия резултат. Това е. То въобще не е скъп продукт. Според мен е супер ефективен, супер достъпен за хора, които имат нужда. Хора, които бягат и хора, които са отворени наистина да видят нещо различно, да се излекуват. Бих го казала аз. Към този момент гордо бих казала, че от 15 кръвна захар аз имам 3. И съм много горда. Много горда. Пия ги от средата, между другото, на октомври месец тази година. Предизвиках себе си с режими и сега пак ще кажа момента, не е продукт за отслабване. Но аз лично имах проблем с килограмите. Винаги съм била слаба. Винаги съм била 50-56 максимум. И изведнъж бях 70. И има голям проблем с това нещо. Аз не можех да сваля килограм надолу. Ако ще да гладувам, каквото иска това да става, аз не мога да го сваля. Край 70. И в един момент съм 60. Сега вече съм 57. Така да го кажа, ама има и спорт. Имам дисциплина, имам правилно хранене, имам много неща. Преди се събуждах с мисълта, че аз трябва да приемам днеска 10 хапчета. И реално на 26 години, всяка сутрин ставам и аз знам, че трябва да изпия едно хапче. Елтирокс. Ако го изпия и реша да хапна нещо или да пина нещо, в следващите 30 минути се получава следващия ефект. Повръщане, гадене, изравнявате границите и директно припадате. Нямате друг вариант. Не трябва да приемате нищо. Минава 1-2 часа и почваш да пиеш друго хапче. Примерно аз започнах от глюкофаж 500. Това е за захарта. След това стигнах на силфор 1000. На 26 години. Силфор 1000. И всички, които имат проблем с кръвната захар, знаят какво е силфор. И какво е глюкофаж. Глюкофажа е някакво, да кажем, ниско ниво. И силфора е тук. Баба и дедо го приемат към този момент, ама те са на 70 години и имат кръвна захар, които хората казват, нали, по наследство. Не е по наследство. Неправилно водене на живот, да го кажа. Не е здравословна храна. Това е. Папката, да, аз между другото си направих един много готин експеримент за 1 година. Като събирах от всеки един преглед, който съм имала при доктор, от всяко едно закупено, даже и тук имам отново преписано нещо ново, това е последното ми преписание на лекарства, с абсолютно всичко. Тази папка, само тази, ще покажа само тази, струва 50 000 лева. И хората казват, то е скъпо. Не бе хора, това е скъпо, това е 50 бона. И го имам на касови бележки. Направих си просто една проста математика, да разбера колко аз харча и какъв е моя
месечен разход, само за да бъда жива и здрава. Естествено и с 10 хапчета, нали? Те са рутината ми днес. Това е... Не. В момента аз започнах много плавно да ги спирам. Естествено, на 45 дена излизат най-точните изследвания. Елтироксина го спрях на много късен етап, т.е. той е за... Преди около година ме, естествено, диагностицираха с Хашимото. Това е когато произвеждам свръх много хормона. А това е хормонален препарат, който аз всеки ден започнах от едни 25, увеличиха ги на 50, след това ги направихме 75 и след това ми направиха схема на пиене на самите хапчета. Приблизително, т.е. ми се падаха някъде около 90 мг на ден да приемам от това лекарство, за да може моя хормон да бъде 3. И в болницата ме изкараха нефелна, т.е. ако решиш да ставаш майка, ще видим как ще го направим. Ще магириме нещо. Т.е. пак някаква схема. Няма точна рецепта. Заради хапчетата? Не, заради високата жлеза. Да, аз имам високо ТСХ, т.е. проблем с щитовидната и проблем с надбъбрика. Дори тогава получих една преди, може би, повече от една година. 23-та година ми казах, първото съмнение беше аденом. Аз нямах идея какво означава аденом. И го разбрах, че последствие една женичка на леглото при мен каза, това е рак, не се притесняй. Скъсах се да работя. Нищо. Сега са ми много добри. Какво ще рече? Аз имам хормонален проблем. Когато влезах в болницата и направихме едни базални изследвания, които са между другото в папката, и проблема на всички ще им бъде, че впише трите имена и егидето и кога са правени изследванията. И днешните изследвания. Аз бях с висок прогестерон, висок естрадиол и висок тестостерон. Като кажа висок, ако на един мъж, примерно тестостерона, което е много нормално да бъде 2, аз имах 4. Да? Ако при теб е нормално ти да имаш 1,7 прогестерон, аз имах 6. Ако при всеки един е нормално ДХА да му бъде 200, между 100 и 200, при горна граница 300, това е максимум, моя беше 900. Почнахме с едни как беше сега, вродени хиперплазии и така нататък, най-различни диагнози, които те тласкат ту натам и се чудиш сега имат ли някакво решение или аз съм някакъв опитен зайк там, боска какво стане, пък ще го видим накрая. Ама сега всичко свърши? Сега вече не пия нищо, освен капсули, нищо друго. Иначе преди това приемах много витамини, защото аз имам страшен дефицит на витамини. Витамин D, витамин B, цинк, селен, това са неща, които аз съм приемала. Също така елтироксин, силфор, преди това беше глюкофаж, после сме на силфор. Нали? Сега вече не приемам нищо. Първо спрях всичките витамини. Абсолютно всички. Защото аз ги пия по-отделно, за да мога да ги усвоя. Нали, по преценка на докторите. Не е моя преценка, аз не съм доктор, няма как да го кажа. По тяхна преценка трябваше да взема отделните витамини, да ги приемам по-отделно и да има един час между тях, за да може моя организъм да ги усвоява. Сега аз не пия нищо, освен капсули. Нищо друго. Първо спрях витамините, след това съвсем отговорно махнах силфора и казвам, чакай да го пробвам, да видим какво ще стане. И започнах. Изследвах, захарта добре. И инсулина му се радвах, че беше 12 първото. След разговор с господин Антонов разбрах, че не е много хубаво да е 12. И викам, явно още нещо трябва да е. До този момент си похапвах сладко. След това го ограничих. Увеличих дозата. Тоест на капсули. Да, защото аз минах първия месец и започнах да си го карам марш. По едно. Стига толкова, нали, едничко екстра ми е. Няма да повече да взимам от едно. След това пак го увеличих. Сега е 6, което ми е окей. Не изпитвам никаква нужда да пия. Беше ми проблем за жлезата. Мислех, че ще тръгне нагоре. И това, което направих е нея да я следа на 24 дни, не на 45. И започнах да я следа. Тя винаги ми е била 3. Дори с прием на по-голяма доза, нали, от самите хапчета, пак ми е била 3. В момента ми е 0,81. Аз такова нещо не съм виждала. Ама изследването го казва. Направи го няколко пъти, защото самата аз се шокирах, като го видях. Казах, това не може да е. Това не може да е истина. А докторите какво казват?
Ами доктор Василев още не го е видял. Семейната ни приятелка, тя е ендокринолог и е една от най-добрите ендокринолог, като й показах следното, тя каза, това не е възможно. Казваме ми, явно в лабораторията правим нещо. Нямам си на идея, ама това е. И тя доста е шокирана, защото наистина хормоните са ми. Тестостерона ми е едно, аз за такъв тестостерон не съм виждала. Прогестерона ми е нормално 1,7, като при всяка една нормална жена. И нещо, което забелязах, трети месец, аз на Миленка го бях споделила. Аз по принцип имам проблем с менструацията. Менструационният цикъл на всяка една жена е 28 дни. Това към жените. 29. Моя е на 45 дена. Сега на 29-тия ден часовника прави тък. Благодаря. Браво, супер.